Черна гора, т.е. Тук сме за 4 дена, ще обиколим като цяло всички хубави места в Монтенегро и ще ви покажем, така че ще се видим след малко на първия бич клуб. Ние си намерихме шезлонги и седнахме най-после. Обиколихме буквално заведението 3 пъти, докато Даниел избере правилните шезлонги за снимките. Обаче най-накрая седнахме. И като цяло мястото е доста готино. Виждат са яхти. И място е заобградено само за нас. И тук снимахме Таня. На това шезлонг с гледката към островчето. Много е добро. Много хубаво суши. Не напипвам Между дъното другото с всички крака. други влязаха в водата. Не напипвам дъното с крака. Дълбоко е сигурно. О, не е много дълбоко. A few moments later. Какво стана, бебе? Йоу! Ако знаете какъв екшън стана тук на бич клуба, зад мене са бахти облаците. Всичко се преобърна. Вятъра направо събори всичко тук. Щупи с акцията. Таня нямаше, тя отиде да си вземи други бански, за да се преоблече. 40 минути ме нямаше. Таня ходи 40 минути до хотела и да се връща. Аз бях във водата и плувах и се връщам и гледам всичко е съборено. Да, като цяло, само две неща сме загубили. На Таня ластичката. Аз съм изключително недоволна. Даже съм с една ласта. Йоу, лодката човек замина. Всичко са натуши. Дават го 29 градуса. Окей, сега вече дават някаква буря. Която трябва да продължи до... И те не знаят до кога май. Даниел ми е прибрал ластичка. На Таня се оправи настроението. Намерихме ластичката. Единственото нещо, което го няма е лещата на камерата. Ама аз имам още две. Няма проблем. Аз имам още две лещи. Вода, вода. Вода, човек. Чакаме да ни направят гюрусите. И аз си доизяждам пръчките. Колко практичен, както винаги. Даниел ходи като пича на пичовете. Втори ден в Монтенегро. Днес е супер топло, няма абсолютно никакви облаци. Я ще падна. Мисля, че е 30 и няколко градуса. Намазахме се със слънцезащитен крем, взехме си по една студена вода и отиваме отново на същото място като вчера.
sun and sand is so sweet. The summer days can't be beat. Palm trees swaying, breeze so light. Three hours later. Супер съм изморена. Искам Таня да не се спя. наспа, това трябва да го спомене. Трябва ли да го спомена? Сигурно съм спала половината вечер, понеже хотела ни е на главната улица. Супер е шумно. Върнахме се обратно в този комплекс. Само че вече няма залез, защото ние до сега се снимахме. Буквално изцедихме всяка една минута от залеза, за да се снимаме. Ако се е получил добър контент, ще ви го покажем ето тук, на Таня и ето тук, моя. Мисля, че се получиха готини снимки, особено на Таня, защото Таня е с по-подходящ аутфит, нали, с рокля. Аз съм буквално със същия потник и със същите шалвари, с които бях до сега на бич клуба и съм се омазнил, особено в катва, ето къде. Умазнил. Омазнил съм се. И ние се прибираме лека по лека. Това е края на ден втори. Като цяло беше доста готин ден, между другото. С бич клуба, направихме много як контент. Сега успяхме на залез да направим якия контент. Като цяло до тук всичко върви добре от към контент. Дойдохме до този хотел. Това е вилата, която е принадлежала на кралицата на Монтенегро. Сега е хотел, луксозен хотел. Имат цял плаж, който са го приватизирали. Няма също никой на него, което за мен е скандално. Това е изключително красив плаж. Водата е супер чиста, с пясък е. Отсреща се вижда Свети Стефан. Сега до града. Прилича на пълен кушар. Почти изпих цялата вода. Исках да спомена как беше супер хлъзгаво. Не знам как сандалите ми издържаха. Без да се прибия. Един път бях наказан. В смисъл, може би 3 или 4 пъти се подхлъзнах. И то там, където си бяха боерчета. Пристигнах в Порто Монтенегро. No, the pool is closing just half an hour, so it's already cooling down. Седнахме на готиния японски ресторант. Изглежда брутално. Аз взех суши с шримп и авокадо. Таня си взе криспи чикен. Да, не изглежда чак толкова впечатлящо, но мисля, че е много вкусно. На снимката изглеждаше доста по-фенси, ама сигурно ще е вкусно. Мисля, че като се сложи сосчето и това изглежда готино. Що? Заради соса?
Хубаво е. Може да се разменим. Аха. Много добро. Измерение. Много сме изморени. Моите очи са целите червени.